Новини. Добър вечер! Вие сте с обзорната емисия Новини на медийна група Добруджа за днес, 20 октомври. Заради констатирано огнище на инфлуенца тип А е започнало унищожаването на 11 000 патици в обект край село Стефаново. Развъдният център за патици е собственост на фирма Maple Leaf Poultry ЕОД и един от най-големите в света. Достъпът в района на обекта е напълно забранен. Информираха ме на 18 октомври, след обяд, служители на общината, еколога на общината, след което отидохме да проверим евентуално тези животни, които са заболели, къде ще бъдат погребани, защото така е практиката. Отидахме на място около 18 часа. Общо взето не можахме да кажем дали точно това трябва да е място, защото трябваше да се допитаме до съответните органи, защото има близо водоем. Два водоема, от които село Стефаново жителите пият вода. Има два сондажа. Също на другия ден сутринта разбрах от председател на кооперацията Стефаново, която обработва по-голямата част от земеделските земи, че място, където би трябвало да се погребат, което по желание на общината там са го избрали да бъдат погребани птиците, се намира точно в центъра на обработваема площ. През по-голямата част от годината е наводнено. И като цяло решението, нали, с председатели, с по-възрастни хора от жителите на селото, разбрах, че това място 9 месеца в годината е наводнено и не е най-подходящото. Тук, може би не знаете, има още една ферма за птици. Проблемът е, че ако бъдат загробени птиците там, където в момента е определено мястото, ще стане разстоянието по-малко от 3 км директно. Т.е. се получава де-факто, ни обричаме и другата ферма на зараза. Т.е. тя попада в радиуса по-малко от 3 км. Обстановката в селото е спокойна, няма притеснения у жителите. Това показа проверка на медийна група Добруджа. 90% нямат животни и те, дето имат малко повече, те повече се притесняват. По принцип, иначе няма нищо сериозно. Общо взето малко бройки са. Изключение има някои, дето имат повече и дето се притесняват. Но не се заразят, но ги предупредихме да ги държат затворени и така. Да не ги хване грипа. Аз преди имах, ама заклади, сега тези ги взимах скоро. Два месеца, кажи. Какво ви казаха? Как да се грижите за кокошките сега, когато има птичи грип? Тазаран чух мини от радио Добруджа. Кмета Тазаран, нали, мина, нали? И какво ви каза кмета? И ми каза да се грижим за тях. Как да се грижите? Ми ярма, нали, царевица. Смески, нали, купуваме от Добруджа. Каза ли ви да си затворите кокошките, да не ги пускате? Не, аз не ги пускам. Аз ставам тук 45 години и не съм ги пускала вънка. От двора са. От двора не са. Не ги пускаме вънка. За кого да ги пускам, да правят белили. Ясни са годишните носители на наградите Добрич в областта на културата и науката. Наградите се връчват по повод 1 ноември, Деня на народните будители. Индивидуалната награда тази година ще получи Елена Карабелева, вокален педагог на студио за поп-рок Певци Сарандев при Младежки център Добрич. А наградата за млад творец или учен е за възпитаник на студио Сарандев Александър Петров. За мен е чест, че тази година наградата е връчена на мен, заяви за медийна група Добруджа Елена Карабелева. Може би това е някакво признание обществено за моята работа и за труда, който полагам. Естествено, че ме радва тази награда много. Благодарна съм. Мога да изкажа благодарности на много хора, от които зависи моята работа, тъй като човек не живее сам, живее в общество и много е важно хората, с които си партнира. Искам първо да благодаря на... Може би първо на екипа на Младежки център, колегите с които работя, защото ние сме наистина един чудесен екип. Добре си партнираме, чувствам винаги тяхната подкрепа, мога да разчитам на тях, както надявам се и те на мен. После много искам да благодаря на моето семейство, което винаги до мен, винаги ме подкрепят, търпят ме, защото аз съм вечно ангажирана. И съм малко, може би не е добра майка, защото си прибирам вечер късно. И така, но наистина и с тях чудесно се партнираме, обичаме се. Любовта е водещото навсякъде, във всички сфери, в които работя. А искам да благодаря на чудесните деца,
с които работя, защото са уникални и всъщност тази награда може би не е само за моя труд, ами и за техния, защото ние работим в екип и всичко, което постигаме, го постигаме заедно с общи усилия. И това е задължително. Няма как да стане, ако има само от едната страна положени усилия и ентусиазъм. С затрогващ концерт и завиден ентусиазъм, хор Лира към Дома за стари хора в Добрич отбеляза днес в залата на Младежкия център своят 10 годишен юбилей. Основателят и диригент на хора Атанас Генчев получи поздравление от заместник-кмета доктор Емилия Баева, която връчи на всеки един от хористите грамоти и материални награди. В днешното забързано ежедневие, динамично време, когато се случват много добри и не толкова добри неща, ние някак си повече обръщаме внимание на лошите. Затова мисля, че това събитие, 10 годишния юбилей на хор Лира, ще трябва да се запомни. Да се запомни с това, че има примери на кураж, има примери за вдъхновение, има примери, които са толкова малко в нашия живот, които ни помагат да бъдем по-добри, помагат ни да бъдем по-красиви. Много неща са казани за вас, но вие този ден доказахте, че много неща ще бъдат още казани и за вас. Напред в годините, това, което слушаме днес на този празник, виждаме, че вие засенчихте всички тези кестени, които правят в Кюстендил, всички останали фестивали. По своето благодарствено слово, Атанас Генчев се обърна първо към община Добрич, за да благодари за оказаното внимание. Искам също така да изкажа благодарност на ръководството на Дома за стари хора с директор госпожа Пантелеева и нейния прекрасен екип, които всекидневно полагаха грижи, за да го има този хор сега. Без тяхни грижи това нямаше да се получи. Най-вече се обръщам към уважаемата публика, които с вашето присъствие, с пълната зала, вие ни уверихте, че приятелите на хор Лира са много. Привържениците са много. Благодарим ви от сърце, скъпи приятели. Четвъртото издание на турнира по плуване Златна Добруджа започна днес в плувен комплекс Русалка в Добрич. 19 клуба от страната са заявили участие с общо 453 деца, като за първи път турнира ще е официален и ще има статут на квалификация за републиканско първенство в малък басейн. Сред официалните гости на турнира е и олимпийската шампионка Таня Богомилова. Разбира се, че не се възвръща българското плуване, то винаги си го имало. Въпросът е, че има много деца, които искат да практикуват плуване и това е много добре. Значи аз не мога да сравнявам във всеки град на какво ниво е басейна. Аз винаги с радост в Добрич идвам, когато са ме поканили и знам, че се стопанисва басейна прекрасно. Има страхотен клуб тук, в който клуб израства добри плувци, много деца. И се надявам да има и повече така запалени деца в повече градове. Да, разбира се, базите са много трудно поддържащи, не само басейните, но и всички спортни бази на територията на България. Трябва да се обърне повече внимание на това, за да може всички деца да спортуват, но те са и много скъпо поддържащи средства. Така че един от тях като спорт и басейн и съоръжения, това е басейните. 10-годишно момче от Добрич е сред най-големите плувни таланти на България за своята възраст. Радослав Тихомиров не е като връзниците си, не играе компютърни игри или навън с приятели, а е изцяло отдаден на спорта. Тренира всеки ден, от басейна отива в фитнес залата. Учи в основно училище Христо Ботев и е пълен отличник. Към училището се отнася така, както и в спорта. Или е първи, или се труди неуморно, докато не стане. Знаеш колко медала имаш? Да, 71. На състезание към 25.
От 25 състезания имаш 70 медала? Да. Къде ги държиш? Вкъщи имаш витрина специална? Не, в кутия. В кутия са? Да, дървена. И те не е ли малка за... Не, там... Е там... Тя стои в залата. Ти носиш медали и я помниш? Да. На последното състезание в Бургас колко медала спечели? Три медала общо, два златни и един бронзов. Защо започна да тренираш плуване? Защото майка ме накарва, защото да си изразходвам енергията във водата. Беше палав ли, правеше били? Да. С брат ми с много се биехме. И сега, помага ли ти плуването? Да. Стана ли по-кротък? Да, вече не се карам с него. Желанието му за победа е много голямо. Може би в момента това го дърпа така напред. И другото, което е, че много е трудолюбив. Изпълнява всичко дословно, както се каже, това се е прави във водата. Не е като другите деца. Нали, имало са и такива състезатели, които, нали, това нещо след това се обсъжда, може ли нещо друго да се прави, а не точно тази серия, примерно, или по друг начин да се изпълни, докато при него тези коментари ги няма. В събота отново ще бъде слънчево и топло, по-късно след обед с времени за облачавания и слаб западен вятър. Минимална температура за Добрич 8 градуса, максимална 23. В неделя времето ще остане без съществена промяна, като максималните температури ще останат над 20 градуса. Следващата седмица ще започне с променлива облачност, като от вторник облачността ще се увеличи и на места ще превали. Вятърът ще смени посоката си от север в четвъртък и с него ще нахлуе студен въздух. Температурите рязко ще се понижат и до края на следващата седмица максималните няма да надхвърлят 10 градуса.